Забранено за стари коли в центъра на София. Ограничението влиза в сила от 1 декември. Предстои разширяването на обхвата му. За всичко това обаче ще си говорим сега в подробности, в детайли, заедно с Елица Панайотова, координатор на проект Зелена София към Столичната община. Здравейте, госпожо Панайотова. Здравейте. Радвам се да ви видя. Важно е да успокоим един път гражданите на София. Втори път да разясним как ще се случва в крайна сметка влизането в тези райони и ще има ли изключения. Винаги в различни правила имаме изключения. Виждаме в момента и картите, да започнем всъщност от районите, тези рингове, така наречени. Да, в момента малък ринг, показваме така. В момента. Това е ограничението, което влиза от 1 декември, т.е. зоната, която е затворена между булевардите Сливница, Опалченска, Генерал Скобия Лев, Патриарх Евтимий и Васил Левски. Така. Цялата зона вътре в тези, между тези булеварди, ще бъде ограничена за най-старите и замърсяващи автомобили, които от 1 декември просто ще бъдат санкционирани, ако влизат в тази зона. Има изключения. Всички живущи в тази зона всъщност са освободени от това ограничение, както и хората с увреждания. Да кажем обаче, че тези хора трябва да свършат нещо преди да се почувстват освободени, защото иначе ще попаднат под санкции в някакъв момент. Няма да е в началото, защото има гратисен период. Точно така. Колите и хората, които са регистрирани в тази зона и имат стикер за съответно синя зона, при тях това не е проблем, защото стикера също ще отрази и факта, че... Тоест не е необходимо да правят нещо допълнително. Да, но хората, които не паркират в синя зона, а да речем имат паркинг в рамките на тази зона, ограничена от булеварите, трябва да подадат заявление, защото иначе всеки път, когато влизат в зоната, ще бъдат санкционирани. Като заявлението се подава към Центъра за градска мобилност, това е бърза процедура, същото трябва да направят и хората с увреждания, които им предстои да влизат в зоната, също да се обърнат към Центъра за градска мобилност, за да могат да получат този пропуск и изключение. И още нещо. Санкциите какви ще са? Говорихме с колеги. Общо взето това е много любопитна и интересна тема за всички в момента в София, които живеем. Санкциите от 50 до 500 или има някакво друго число, което ще ни кажете сега? Да, санкциите са съгласно наредбата за чистотата на въздуха. Те имат диапазон, като ще има разлика, предполагам, за физически и за юридически лица. По целия периметър на зоната са разположени камери, които ще разпознават регистрационните номера на автомобилите, както и стикерите, които камери показват, да, екокатегорията. Стационарни, които засичат номера на колата и стикера, еко-стикера на колите. Тези еко-стикери всяка кола получава, когато премине годишния технически преглед и се определя еко-категорията. Сега, но само искам да попитам, как се преценява, извинявайте, че ви прекъсвам, дали с 50 или с 500 ще ме санкционирате? Лева. Това е решение всъщност на общински съвет и администрацията. Така, но на какво лежат? Какви са критериите за това аз да бъда санкционирана с повече от 50 лева? Да стигна максимума на санкцията. Не смятам, че това ще е плаваща норма, а по-скоро ще бъде фиксирана сума. Може би ще има покачване, ако нарушението е повторно. Тоест и това предстои, така ли, да се уточни? Едно число, една сума? Да. Това защото е нещо, сега което разсъждаваме в рамките на 50 до 500 лева. Така е, да. Това ще трябва да се уточни. Стационарни камери ще бъдат точно поставени и постоянно ще седят там и когато автомобила мине, той ще сканира номера. Имаме проблем обаче с софтуера на тези камери, доколкото разбрах аз от информацията, която събрах по темата. Какъв е проблема? И да покажат колегите големия ринг, имаме две карти. Малък ринг и голям ринг. Ето го. Първо да кажем, че големия ринг не влиза от 1 декември. Той е отложен във времето. Важна това е следващата стъпка, така че важно е да се концентрираме върху малкия ринг, който от 1 декември става валиден. Няма проблем с софтуера на камерите. В момента общината е пуснала поръчка за изготвяне на софтуер, в който автоматично, след като е засечен номера на колата, да може да се проверява съответната екокатегория и вече да се изпраща уведомление за нарушението. Тоест, това е нещо, което се забавя като поръчка и тази апликация или този софтуер програма, която ще извършва това автоматично. Иначе софтуера на камерите няма никакъв проблем, т.е. те отчитат
засичат номерата на колите. Виждаме проблем с бързината. В началото няма да е толкова бързо. Точно така. Защото тази информация ще се обработва просто по-бавно в началото, но няма никакъв проблем. Но ще се обработва. Тоест, със сигурност ще има санкционирани, независимо дали първия ден или десетия. В някакъв момент всеки един от нас как ще разбере, че е санкциониран всъщност? Ами ще, както разбира и когато е превишил скоростта. Тоест, това е процедурата за връчване. Знаем всички, че това се забавя малко във времето. Кой ще връчва тези нарушения? Общината ще връчва тези нарушения. Да, като се надяваме, има предложение и за някои законови промени, които ако се случат, това ще се облегчи и ще стане доста по-бързо като процедура. Онлайн може ли да се случва това? Има ли идея това нещо да се прави по този начин? Идеята е точно това и тази поръчка, която е пусната, цели да има вече пусната поръчка. Да, да може човек също да провери неговата кола, дали попада в тези ограничения или не. Въпреки че има една много проста формула, по която хората могат да знаят дали тяхната кола. Технически преглед би следвало да знае много ясно. Едното е категорията, екокатегорията на колата. Но второто нещо е, ако карате бензинов автомобил, който е първата му регистрация е преди 96-та година, със сигурност попадате в тези ограничения. Ако карате дизелов автомобил, чиято регистрация е първа регистрация преди 2002 година, отново попадате в тези ограничения. Като това, както нали, всички може да направим проста сметка, са доста стари автомобили, които са над 20 години. Замислих се сега. Идват в София хиляди хора от цялата страна. Не познавам София, влизам в тази хипотеза и се набутвам, извинявам се за жаргона и за начина по който се изразявам, в центъра на София, не знам къде се намирам, една навигация пищи в автомобила ми, ушашавена съм. Знаци ще има ли? Поне да знам, че сега е тук, ако вляза, край. Да, 50 знаците, лева не ми мърдат. Знаците са поставени вече и могат да бъдат видяни. Да, има знаци. По целия периметър на зоната. Ще бъде интересно да покажем един знак. Как изглежда той, поне да ни разкажете? Знака показва всъщност, първо казва, че това е зона с ниски емисии. Има един автомобил с черни облачета, които излизат от него, така че човек да може визуално да се ориентира, че става въпрос за емисии. Има написано кога действа зоната и също така има знаци, когато излизат от зоната, да видите, че вече напускате тази зона. На финала сме. Защо правим това в София? Задължени сме от Европейски съюз. Това вероятно е някакъв пример, който черпим от други европейски столици. Защо го правим? Най-важното нещо, заради което го правим, е защото въздуха в София е замърсен и ние имаме проблем с въздуха в София. Той се подобрява всяка следваща година, но все още далеч не е близко до нормите на Европейския съюз, които са и нашите норми, а в момента дори предстои намаляване на тези нива и ние ще сме пак много далеч от тях. Но най-важното нещо е не нормите и кой ни задължава, а по-скоро, че това го правим за нашето собствено здраве. Този малък периметър, който виждаме и малкия ринг, всъщност е най-концентрираната пешеходна зона също на София. А пешеходците и децата, понеже те са и по-ниски, по-близко до като ръст до ауспусите на колите, са тези, които страдат най-много от този тип замърсяване, емисиите от автомобилите. Така че всъщност това е една много плаха първа стъпка в посока наистина да намалим замърсяването от автомобилния това трафик. Това по-скоро значи наше решение, не е решение от други съображения, чисто... Да, има неща, които, как да кажа, стимулират и администрацията да побърза с тези решения. Има, знаете, и процедура и срещу общината, и срещу държавата за нивата на замърсяване. Били сме застрашени от много санкции. Така е, но трябва да знаем, че, те по-скоро ни мотивира да сме по-бързи. Но това го правим за самите нас. Вярвате ли, че хората го осъзнават това? Аз умишлено задавам и по този начин, задох преди малко въпроси по този начин, защото вероятно ще е шок, вероятно ще има недоволство, ще се приеме като някакво осложняване на ежедневието на хората. Всъщност, със сигурност е така. Вярвате ли, че има обаче една маса от хора, които ще осмислят това решение? Смятам, че наистина в последните години хората много добре знаят, че има проблем с качеството на въздуха и го осъзнават. И осъзнават, че трябва да има действие. Разбира се, не е приятно, когато това действие засяга нас лично. Защото знаем, че много хора карат децата си с кола на училище, защото
е просто логистиката много по-лесна по този начин. Затова правихме опит да пуснем и училищни автобуси, така че да облегчим родителите в това. Така че е важно да знаем, че всички ние имаме принос. Има смисъл, казвате. Има смисъл, да, ще има неудобства, но трябва да знаем с каква цел го правим и това е здравето първо на децата, наистина, и второ на всички нас. Благодаря ви. И отново на финала. Хората с увреждания са част от изключението да влизат в тези райони. Да. Макар и да са с стари автомобили, също имат право живущите и паркиращите в райони. Живущите. Само живущите. А паркингите, за които заговорихте? Не, това са живущите, които паркират на улицата, са тези, които по-бързо ще бъдат... Имат стикер да, в синя зона. Но всъщност всички, които живеят вътре, са изключение. Не тези, които идват и паркират. Важно. Много важно да важно, кажем. Да, защото иначе всеки може да паркира. Внимавайте, уважаеми зрители, къде паркирате от 1 декември. От началото санкциите започват. Точно така. Така че няма да се бави столичната община да санкционира нарушителите. Благодаря ви много за това гостуване. Новините сега, уважаеми зрители, в